Празниците са единственият момент днес, когато се сещаме, че има писма и поздравителни картички. Виждали ли сте марка с истински семена на цвете? А триъгълна? А марка с камъни сваровски? Колко дълъг е пътят на марката от белия лист до пощенския плик? Разбираме от българска филателия и нумизматика. Единственото място у нас, където се печатат марки. Пътят на марката е много дълъг и много труден. Той трябва да започне от момента, в който вече е приет тематичния план, по който ще се работи за следващата година, т.е. какви издания ще бъдат включени в този тематичен план и съответно кои художници биха могли да нарисуват марките по съответните теми. Оттам започва всъщност пътя на марката. Оттам нататък вече художника започва да рисува своите проекти. В нашия случай марката е посветена на Софийското метро. Откриваме художника Стоян Дечев, който рисува марки от 10 години, да поставя началото на своя проект. Зависи от темата, има различни подходи. В марката може да бъде по-илюстративна, може да бъде по-знакова, да има някакви хубави вицове понякога и така нататък. Понеже метрото прорязва сърцето на София, там има много хубави исторически паметници. Решавам, ако може нещо и оттам да бъде включено. Интересни римски мозайки. След това, понеже София никога не съм я запомнил неразкопана, тя винаги за нещо е разкопана и разровена, решавам в винетката, където няма да има задължителните реквизити за марката, да сложа една картица, която е една шега. Трите пощенски марки ще са придружени от винетка. Буквално винетка означава лоза и от древността служи за украса на книги, документи и марки. Стоян Дечев споделя, че преди да започне рисуването на марката, той прекарва цял ден в метрото, за да получи вдъхновение. Следват няколко стъпки. Избор на формат за марката, рисуване на всеки елемент, оцветяване, сканиране и нанасяне на последни штрихи в компютъра. Най-трудното в задачата е побирането на толкова много елементи в толкова малък размер марка. Разбираме, че един художник има право да рисува само една марка годишно, за да се гарантира разнообразие. Когато художникът е готов със своя проект, той се явява на съвет по маркоиздаване, за да бъде одобрен. При окончателно приемане на всички проекти на художника, той трябва да ги представи за одобрение и единствено министъра на транспорта, информационните технологии и съобщенията е човекът, който може да одобри и да подпише тези проекти за реализация вече към печатната база на Българска филателия и нумизматика. Там попада в отдел предпечатна подготовка, където се нанасят корекции. Образът се експонира върху алуминиева пластина и отпътува към печатарската машина. Самото отпечатване на марката се свежда до това да докарат такова изображение, което да отговаря на 100% на предварително зададената им проба. До момента, в който художникът не подпише проекта за одобрение за печат, машината всъщност не може да тръгне в тираж и да бъде започнат печата на марката. Листовете с марки се изпращат в поредния отдел. Единствен за България, където те се перфорират. Перфорацията може да бъде много разнообразна – дантелена, като рисунка, кръгла, триъгълна. В филателията има и крайности – 3D марка, холограмен образ с камъни и 22 каратово златно покритие, коркова марка, копринена и нашата любимка – марка с истински семена на мак. Дори и да не сте колекционер, можете да направите нещо уникално, като това да си поръчате собствена марка, с лика на детето ви, вашия или цялото семейство.